Здравейте! Едно много бързо видео, супер експедитивно, защото бързаме да настаниме 1, 2, 3, 4, 5 кашона риби. Отвън на магазина пише нови риби всяка седмица. Днеска е 9 юни. На 5 имахме нови риби, на 9. Показвам много бързо. Трофеос масва. Това е от звездните трофеоси, той, който с най-дълга широка ивица, а с най-широка жълта ивица. Трофеос масва, размер готови за размножаване. Трихогастер леери, размер XXL. Ще има и чифтове. Така. Много бързо казах, че няма време. Африкански цихлиди. Лабидохроми жълт. Размер. Сега тук много важно е да кажем, когато кажем африкански цихлиди, особено в магазин Аква Дизайн, когато кажем трофеоси, лабидохромиси или каквото и да е африканско, може да сте сигурни 100%, че е със сигурен происход. Много от африканските цихлиди, въдени по аквариуми на любители и така нататък, са мелези. Те не са, може родителя да е чиста порода, но често в аквариумите става кръстосване. Това, което ние взимаме, е само от доказани източници. В случая от Чехия. Взимаме от Чехия, от Словакия. Това са топ развъдчици. Топ развъдчици в европейски мащаб. Отново трофеос. Значи трофеоси, лабидохромиси на огромен размер. Продължаваме пак много бързо, да не губиме време. Много клиенти питаха за барбусите Швенфелд албино. Понеже имаме големи екземпляри там в нашия показен аквариум при папагалите, сега имаме Швенфелд албино. В тия кашони има и Швенфелд албино балон. Тоест това специално ние за първ път ще го продаваме. Трихогастер Косби. Отдавна не сме продавали. Косби оранж. Трихогастер суматрански, класическия с двете сини точки. Това си е трихогастера във вида, в който съществува в природата. И последното пликче от тук, това е пак трихогастер лери. Изброявам за тия, които искат да чуят просто имена, дали нещо ги заинтересува. Тук вече ето го Барбус Швенфелд албино балон. Напоследък далечен изток всичко правят балони, не знам защо. Тиломелани. Бели тиломелани, те се водят yellow, жълти са, не са бели. Супер качествени. Сега тук вече ще почна по-трудно да ги разпознавам. Това е вишнев барбус. 300-400 бройки. Какво е това, бе? Това е апистограма Агасизи Дабъл Ред. Електрик Бул Джак Демпси. Като дойдат са така тъмнички, ама са престояли, виждате и водата е мътна. Затова ви казах, че ще бързам. Барбус Денисони. Виждате ли на какви чертички идват? Това е по-малко от кибрита на клечка. Ето ги там нашите, които вече ги продаваме. Тоест до какво ги довеждаме? Гара Панда, така. Това са пак барбусите. Това беше четвъртия кашон. Ето пети кашон. Тук между другото на мен, жълти скариди. На мен е много интересно, чакаме ни трофеоси, най-вероятно. Не. Това е за любителите на златни риби. За любителите на златни риби. Оранда Калико. Виждате размера, виждате качеството. Още един плик. Ако вие сте от вторите, които видят клипа, а не от първите 5000 човека, от вторите да знаете, че и за вас ще има Ботия макраканта, малко по-голям размер, за да е сигурно захранването. Добре бе, трофеоси няма ли бе? Акула Пангаса албино, по-голям размер. Директно да става за показен аквариум. Аз чакам трофеоси, то златни риби. Трофеосите ги няма, ще погледнем в фактурата. Възможно е да не са ги изпратили. Черен телескоп на голям размер. Както виждате, пак ще повторя това, което пише на витрината. Нови риби всяка седмица. Нови 20 вида в магазин Аква Дизайн. По-късно тия риби, след като бъдат карантинирани, част от тях ще бъдат и в магазина срещу гара, т.е. срещу лесотехническия. Който не идва в нашия магазин, особено ако му трябва риби, да знае, тук е мястото, заповядайте, ние се заемаме. Чао от мен и успех!